Краси и днес ще ви разкажа защо цветовете трябва да се номерират. Още Нютон е направил един експеримент с една призма, през която е пуснал един сноп светлина. От другата страна на призмата се е появила цялата дъга, или това е видимия спектър на светлината. Тези, които не могат да си го представят, в по-съвременен вариант Pink Floyd го използват като лого и мисля, че можете да добиете представа за какво става на въпрос. Извода от този експеримент на Нютон е, че всъщност светлината е комбинация от вълни и всъщност тия цветове са различни честоти на вълните. И за да получим един цвят върху определена повърхност, ние трябва по някакъв начин да накараме тази повърхност да погълне или да отрази определения цвят или определената дължина на вълната, която искаме. И по този начин получаваме цветовете. Сега да се върнем в училище. Всички си спомнят в началните класове как като смесите цветните боички с една с друга получаваме различен цвят. Но рядко този цвят можем да му дадем определено име. И в повечето случаи, когато смесим различни боички, можем да получим повече от 10 различни цвята, което е голям проблем. И сега стигаме до това нещо тук. Искаме да направим една ябълка. Да кажем 10 000 или 100 000 пъти като декоративен елемент върху една плочка с идентични цветове. Това ще ни бъде ужасно трудно и ще ни отнеме ужасно много време. И извинявам се. Освен това, ако нямах тази хубава зелена ябълка в ръката си, за което забравих, разбира се, че там, всеки щеше да си представи различен цвят на зелената ябълка. И всеки щеше да нарисува по различен начин тази ябълка. Затова е добре цветовете да се номерират. По този начин получаваме един и същи цвят, който можем да го изберем и да го покажем на другите. По този начин сме сигурни в това, което искаме да покажем. И по този начин, за пореден път, можем да покажем, че математиката, освен забавна, може да бъде и шарена.